Бебенца, какво става? Ще познаваме кой колко струва. Кой футболист? Мога да направим FIFA 21. Най-скъпи в света. Висшата лига, Ла лига, Бундеслига, Серия А. А, може и легендите за 21 век. Почвам от Висшата лига, после ще отида в легендите за 21 век. Ще ги мина всичките. FIFA 21 още не съм играл. Скоро мога да игра. Почваме това и почваме на хард. Кой е по-скъп? Алисон или Тарик Лампти? Алисон със сигурност трябва да е по-скъп. 18 милиона е този. Тарикат. Карлос Винисиус, той трябва да е повече. 20, ох, давай, але, але. Джон Стоунс, това поне 53. 25! Даваме бързо, Алекс Телес. А, те за колко го взеха Манчестър Юнайтед? Те го взеха за... за колко го взеха? За 20-тина. Ма сигурно сега съм му се е вдигнал на това. 40, о да, окей, супер. Много съм запознат с моя любим отбор. Кевин Де Бройн 90, 120. Много скъпи, много са скъпи. До кога ще стигна? 5. Ерик Гарсия, той е надолу. Много надолу. Ах, а тук е тегаво. Ерик Гарсия или Леандро Тросард? Трябва да е по-малко. Ох, добре. Добре, успяваме. Але, але, айде всички. Киран Тирни трябва да е 25. 32, добре. Кепа Аризабалага трябва да е ново. Как? Сбъркахме. Аз струвам 75 000. Отиваме на легендите. За всички времена. Така, Клаудио Пицаро 2005 или Пер Мертезахер 2014. Обаче той е много тъпо, защото 2014-та футболистите струват много повече, отколкото футболистите 2005-та. Димитър Бербатов 30 милиона струваше, сега ако беше футболист, ще да струва 70 милиона. Така че е хайер. Мертезахер. Който и да е тук, ще е по-скъп от Клаудио Пицаро. Шаби Алонсо. А, Шаби Алонсо, той е 2010 в тази зона. 35, ма пак не е с много. Давид Силва 2012, повече 50. Давай, але, але. Е, това е по-як мод. Замброта, ето, Замброта е много по-малко. Макар да, ако беше играл 2012, щеш да е... Не, щеш да е същото. Или пък, те може би не ги оценяват тогава, а сега ги оценяват на Бентнер повече. Бентнер, да, ясно. Добре, пак искам това. Касиас, 35 или Тиаго Мота. Касиас, Пабло Аймар, то даже не го знам. Сбърк. Джибрил Сисе, Рикардо Карвалю. А, те са и двамата от 2004 година. Джибрил Сисе. Мале, Рикардо Карвалю сигурно е по-скъп, защото беше главният защитник там с Джон Тери в Челси. 30, супер. Иниеста или Карвалю? Иниеста. 70 милиона, много ясно. Когато и да е, Иниеста е по-скъп. Ерик Абидал, по-ниско. То с Иниеста се защитаваш. Абидал или Манданда? Иван. Добре, следващия мод. Целият свят. Аз не ги знам тия. Тиелеман го знам, то Шоюнчу не го знам. По-ниско. Ох, как струват тия по 45 милиона, брат? По Томас Мюлер. Ама той е старичък Мюлер, не знам дали е повече. Ще дам, че е по-малко. Ма рискувам много. Той никой няма да го продадат. За какво да имат висока цена? Ето, браво! Big Brain! Big Pipi! Фирмино е повече. Тони Ван де Бек. Те го взеха за 25 милиона. 44. Пак добре, Иско е повече. Иско е... Защото и той ли е по-стар? Какво значение? Отново. Уоткинс, Ериксен. А, Ериксен трябва да е 55. 60. Диого Жота. Те за колко го взеха Ливърпул? Повече трябва да е. I'm so stupid. I feel stupid and charming and dumb. And I pity every girl that is a me today. Play again. Leroy Sané. Сега бързо. По-малко. Трябва стик... такова. Fast run. Kovacic. По-малко. Kovacic. Fast run. Memphis Depay. По-малко. Ху. Маркиньо 70 милиона. Никой нямаше каче 70. Пьотър Зелински. По-надолу. Айде, але. Трябва да стигнем до 10. Хай скоро ми е 4. Бенджамин Павар. Повече.
Кой тляк павар, дебизюл, съдио, ама не повече. Аре, фастранит, това ще е по-малко сега, 100%. Лукас дигне. 30, аз трябва да ги запомна. За знам. Рюдигер, повече. Равно. Добре, последен мод в FIFA-та. А, това е рейтинга в FIFA-та. Аз не ги знам и това наистина сега ще е предизвикателство за мен, защото наистина не ги знам. Дзеко е по-малко. Още първото. Добре. Ричарлисън, Мат Хумелс. Той е повече от 84. 86. Добре. Мат Хумелс или Оскар? Оскар е по-малко, 83. Точно така, аз ги знам. Аз ги знам горе на FIFA 20. Никлас Шуле. Абе, как 84? Добре, отначало. Последно. Не е последно. Килиан Мбапе или Фабиньо? Фабиньо 87. Точно така. Фабиньо или Джейми Варди? Джейми Варди беше 88. Беше ли 88? Не е бил никога по-малко от Джейми Варди. 76. Майко, колко е добре Джейми Варди. Маркиниус, повече. Ай! Пипи! Пипи! Искам да стигна 5, бе. Корона. По-малко. А така, почваме. Тоби Алдервайрелд. Инсигне, повече, 88. Ренато Санчес, повече. Хари Магуайр, повече. Диего Коста, Давид Алаба, повече. Калвард Клайн, по-малко. За първи път, това ми е хай скор. Нойер, 90. 89. Умтити беше 80. По-малко е Умтити. Регулион, по-малко. Айде, вече имам хай скор. Айде, але, Гарет Бейл. 84 трябва вече да е. 85-84. 83? Бе, така е, той не играе. Иниеста, по-малко. 78. 81, все още Иниестата. Пици, 82. 84. Браво, Пици. Рос Баркли. Беше 78, аз го запомних. Аз ги уча. Тони Крос, повече. Хайде! 10, але! 10, але! Ди Мария, колко беше? 87. Аз вече ги запомних, вече не може да ме сбъркате, гадни вие такива. Иско, колко беше? По-малко беше. А не, това беше за трансферната цена. Ама пак успях. 12 хай скор. Идриса Гана Гей. Равно. Айде! Аз съм най-добрия в играта. Най-великия Бускетс. 75. Хайде, продължаваме. Следващата цел. 15, Филипе, по-малко. Дайде, това Wiki, тук Wiki ще е най-добрия. Предизвиквам WikiBG на тая игра, на тоя мод. Искам да стигне до 50 точки. Ако не ги стигне, ми дължи 1 милион. Хари Магуайр, беше 70 по-малко. Ето, аз ги запомних. Марко Арнаутович, Иван. Ооо! Мале, колко съм добър! Маркиниус, колко беше? Повече беше. О, добре. Мале, аз ще стигна до 20. Още две. Запата, по-малко. Хайде, още едно. Одегар. Не. Той трябва да е по-малко. 81. Последен мод от Ла Лига, пробваме последен мод. Това там въобще не ги знам. Абсурд, виж колко са ефти. Карлес Аленя, надолу. Тук трябва да стигна до 5, примерно. Аленя, майко, не ги знам, той е по-малко. Майко, те там са много слаби, бе. После ще ми кажете, че вижте, Лига не е по-добро първенство. Нагоре. Тук има 3 отбора, дето са с добри футболисти. Неманя Максимович, по-малко. Гледай сега сравнение. Висшата лига. Глей, 35 милиона, 20 милиона. Там преди малко едва ми имах 20. Ричарлисън, повече. Много е добър Ричарлисън, искам да дойде в Man United. А, той е по-малко, той е млад. Гбамин, повече. Ай, за какво стане? Това е, защото е на хард. Нищо, това е, моето валю е с 150 евро.
Айде, Трансфермаркт, дай ми сега 150 евро. Дайте ми 150 евро. Благодаря, че гледахте. Абонирайте за канала. Последвайте ни навсякъде. В TikTok, в MikTok, в JigJagger, MikJagger, Instagram, WikiBG. Знаеш, че си преизвикан. Аз няма да ти пращам това видео. Някой да му го прати. Защото WikiBG не ми гледа видеото.